Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на моя YouTube канал Astro Voice. В днешното видео ще си поговорим за новолунието, което ще се случи на 25 юни 2025 година. Благодаря на всички, които харесват и коментират моите видеа. Всъщност това ми дава така силният заряд да работя тук в YouTube, тъй като съм много заета, нямах време да направя седмичната астрологична прогноза, но сега пък ще ви разкажа по-подробно за новолунието в Рак, което се случва по западната астрология, както ще си поговорим и от сидерална гледна точка за него. И накрая ще кажа по-маничко за всеки един от зодиакалните знаци. Мили хора, мисля, че едно харесване на видеото не представлява не е толкова трудоемко, за да дадете оценка на видеото, като дадете един лайк. Благодаря на всички тези, които го правите, защото това е важно за моя канал. А за тези, които са нови на канала, може да се абонирате, като натиснете камбанката. Също така под видеото в описанието ще оставя линкове на актуални видеа. Може да ги прослушате и тях. На 25 юни небето ни предлага не просто новолуние, а едно интимно и много силно емоционално начало. Това се случва в знака на Рака от западна гледна астрологична точка. Рака е онзи мистичен вътрешен свят, където живеят нашите спомени, нуждата от принадлежност, нашите корени, раните, копнежат по истинската емоционална сигурност. Новолунието се случва в 13 часа и 31 минута българско време на 4 градус на знак Рак. Това новолуние идва като една възможност за дълбоко емоционално пречистване за всички нас. Така или иначе, всеки един от нас притежава някъде в картата си, наталната си карта, този знак Рак. Тъй като ние сме изтъкани от всички зодиакални знаци, без значение каква зодия, какъв асцендент и каква луна имаме и в кой знак са те. Малко или много всички ние ще го усетим. Разбира се, едни повече, други по-малко. То ще ни покани да се върнем към себе си, не към това, което показваме пред света, а към това, което усещаме в мълчанието на нашето сърце. И е прекрасно време в дните около новолунието да се запитаме какво означава дом за мен, къде наистина се чувствам в безопасност. Това небесно събитие ще е като прилив, който носи със себе си една голяма вълна от много емоции, но и възможно да освободим нашите страхове, които са се скрили дълбоко в нашето подсъзнание. Старите рани наистина през тези дни ще се покажат на повърхността, но не за да ни наранят отново, а този път за да ги чуем, да ги разберем и да ги прегърнем. Скъпи хора, изслушайте видеото до край. Ще има доста интересна информация, която ще резонира на абсолютно всеки един от нас. Както вече казах, при едни по-малко, при други повече. Интересно е, че в същото време ни се подава и ръка за действие. Вътрешното усещане в нас, че нещо трябва да се промени, няма да е илюзия. Ще имаме силите да направим първата крачка, да се погрижим повече за себе си, за своите нужди, да поставим граници там, където досега сме правили по някакъв повод компромиси, дали от страх да не загубим любов или пък от страх да бъдем приети. За мнозина това ще е едно ново начало, свързано с дом, семейство, приместване, при други майчинство или важни теми около принадлежността. Някои хора ще започнат буквално нова глава в дома си. Както вече споменах, може да има преместване, ремонт, ново семейство, дете. За други ще бъде вътрешен завой, осъзнаване кои са техните хора и къде вече не могат да принадлежат. И все пак това новолуние не идва само с обещание, той идва и с изпитание. Ще ни постави в ситуация, в която трябва да изберем
ще останем ли в познатото, макар и ограничаващо, или ще рискуваме да се гмурнем в това новото, непознатото, за да създадем дом и живот, които наистина отговарят на нуждите на душата и сърцето ни. Може да има объркване, колебания, усещане за разпиляване между реалност и мечта. Важно е да останем свързани с сърцето си, но и да не се изгубим в илюзии и бягства. Това време няма да е подходящо да вярваме на всичко, което ни се казва. Най-важното послание ще идва отвътре. Ако трябва да изберем една дума за това новолуние, тя е състрадание. И то към себе си, към детето вътре в нас, към онези, които сме обичали и които са ни наранили. Това новолуние ни дава шанс да се освободим от вината и да простим. Дали на себе си, дали на другите, но е прекрасен шанс да се освободим от вина и да простим. Каквото и да правим в тези дни, трябва да го правим с нежност. Да погледнем себе си така, както би погледнал дете, което просто търси топлина, утеха и разбиране. Това е началото на нещо ново и всички ние сме готови за него. Какво прави това новолуние толкова силно и толкова различно? Първо, то не е само. До Луната и Слънцето стои Юпитер като велик учител, като голям брат или сестра, които ни насърчават буквално и ни казва: отиди по-далече, помисли по-мащабно, повярвай в чудото, тъй като знаете, че Юпитер премина в знак Рак. Това е рядък момент, в който новото начало носи не само надежда, но и реална възможност да израснем. Може нещо, което ни е изглеждало дребно в началото, това може да бъде разговор, усещане, дори интуиция, да се окаже семето на голямо житейско разгръщане. А в дълбоките слоеве на тази картина пък Марс стои насреща. Той подава искрата, казва: действай, не отлагай, времето е сега. Този вътрешен порив може да ни изненада, като имаме, например, желание да защитим себе си, да устоим някакви граници, да кажем не на това, което ни е разрушавало до сега, и да кажем да пък на онова, което ни ликува по някакъв начин. При всеки, разбира се, това нещо е различно в неговия живот. Може да се роди страст, визия или внезапна нужда да погледнем към сърцето си. И ето къде идва предизвикателството. Тук небето в същото време ще ни държи между два свята. Някъде дълбоко в сърцето ще шепне глас, който някак си може да се усеща плашещо. Това е Сатурн, пазителят на границите, строгият вътрешен съдия, и той ще ни пита: готови ли сме да понесем отговорността за това, което искаме, или ще се върнем към старото, защото е познато. Тази вътрешна битка може да се усеща като колебание в дните около новолунието и не само. Дали да се доверим на вярата или да останем в рамките на сигурното, макар вече да ни е тясно. Нептун е тук също, онзи мистериозен съблазнител, който ни кара да се съмняваме в реалността. С него може да усетим някакси всичко по-силно. Нашите мечти, нашата болка, купнежите, но и да се загубим в тях. Важно е в тези дни около новолунието да се доверим на сърцето си, но също и да проверяваме какво е илюзия и какво е истина. Истината, мили приятели, често не вика. Тя е тиха, но е пък много стабилна. И така, имаме ново начало, изпълнено с много емоции, но и с подбуди към действие. Имаме мечта, която може да се роди, но само ако сме готови да се сбогуваме с някои илюзии, да се откажем от старата защита. Този космически момент ще ни покани да пораснем, не като станем по-силни, а като станем по-честни със себе си и другите. Това новолуние може да го приемем като една врата и зад нея има един нов живот. Но за да минем през нея, трябва да оставим куфара с страховете пред прага. Куфарът, пълен с нашите страхове, трябва да ги оставим пред прага на тази врата.
Тук много силно ще бъде засегнато семейството и домът ще излезат на преден план. Хората може да усетят силна нужда да се върнат от дома. Понякога това е буквално, друг път, разбира се, вътрешно може да се усети. Може да се появи желание да подновим връзка с роднини, да простим на родител или да се върнем в родния град или държава. За някой това ще бъде нов етап. Вече споменах нов дом, ремонт, преместване или дори създаване на свое собствено семейство. Дори най-рационалните хора в тези дни може да се почувстват уязвими. Появява се нуждата да говорим за чувства, да признаем какво ни липсва. Възможно е стара връзка да се появи или да се усети дълбоко копнеш по дадена интимност, грижа, сигурност. Но не става дума тук само за романтика, става дума за това, което всъщност ни кара и ни прави да се чувстваме у дома си. По време на това новолуние много хора ще имат и живи сънища, внезапни вътрешни прозрения, интуицията ще се усили, ще виждаме повече знаци, ще усещаме кога нещо не е чисто или пък кога е правилният момент за нещо. Това ще е прекрасно време за медитация, особено дните след новолуние. Много така прекрасно време за творчество, уединение, прикарване повече време на хората на места около вода, дали ще е река, басейн, море. Някои хора ще почувстват силен зов към изкуство, писане или работа с енергия. Това новолуние ще ни даде не просто усещане, а един подтик към действие. Някои ще напуснат работа, която ги изтощава, или ще поставят граници в отношения, които ги карат да се чувстват, малки. За други това ще е време да заявят себе си с нов проект, с открит разговор или важна промяна в начина, по който се грижат за своето тяло. Особено активни ще бъдат хората, които усещат, че вече не могат да живеят на старото ниво в живота си. Някои хора може да се почувстват така, сякаш всичко се размива пред тях. Истината, хората около тях, дори собствените им желания. Това няма да е слабост, това е покана за забавяне на темпото, за временно отдръпване от шума. Това объркване може да роди яснота, ако човек се даде време да чуе себе си. Възможно е да се сблъскаме с стари страхове, свързани с това да не бъдем изоставени, неразбрани или да не отговорим на чуждите очаквания. Но тези страхове ще дойдат, за да бъдат преработени, не да ни причупят. Новолунието ни кани да излекуваме ранени части от себе си, като ги приемем с повече нежност. Някои хора ще преживеят тихи, но много силни събития, като например среща с човек, който ще има роля в тяхното бъдеще. Други ще имат вдъхновение от книга или някакви съвпадения, които сякаш отварят врата точно в точния момент за тях. Това ще са онези невидими знаци, които ще ни казват буквално вървиш в правилната посока. Това новолуние не просто ни пита какво искаме, какво сме готови да почувстваме отново, кои спомени лекуват, кои рани ни правят хора и най-вече къде е домът, когато затварям очи. Нека да разкажем малко от сидерална гледна точка. Това новолуние по сидеричната система Лахири попада в знак Близнаци, в зодиакалното съзвездие Близнаци на 10 градус. И сега ще ви разкажа за сабиянския символ на този градус. Това е падащ самолет. Представете си високо в небето метална птица пробива облаците, но внезапно двигателите спират. Самолетът започва да пада, времето се сгъстява, паниката е близо. Това е именно сабиянския символ на това новолуние на 25 юни 25 година. Пак повтарям, на 10 градус на Близнаци, вече по сидеричната система Лахири. Това новолуние, погледнато от гледна точка на сабиянския символ, не е просто астрологичен феномен, то е един зов, като криза, катарзис и шанс за нова система. Какво символизира падащия самолет? Той е образ на интелектуален и технологичен провал, на
прегаряне от високи очаквания, но и на необходимостта от бързо пренасочване от адаптация в последния момент. Представя пределната точка, в която нашите мисли, теории и планове вече не държат реалността във въздуха. Идеалите падат, но тук остава човешката реакция. Някои хора ще почувстват, че падат от гледна точка на психологически, емоционално или в отношенията, или професионално, при всеки ще е различно. Но това усещане идва, за да се роди нов начин на мислене. Тук грешките ще излезат наяве, особено тези, които са били замаскирани от интелектуални рационализации. Хора с високо натоварване, такива перфекционисти, визионери, планиращи всичко до последния детайл, може да усетят един срив, ако не са в синхрон с сърцето си, с душата си. Много млади хора, учащи, комуникатори, хора на словото и технологиите също ще се сблъскат с нуждата от преоценка на информацията, която разпространяват или потребяват. Но в този символ има един изход. Той не е предсказание за гибел, за разбиване на самолета, а едно предизвикателство за пробуждане в техния живот. Падащият самолет може да бъде и освобождаване от надменност, от старо знание, което вече не работи в нашия живот. Близнаци е знак на менталната скорост. Това новолуние ни казва, че не е важно колко бързо мислим, а дали мисълта ни е свързана с нашата душа. Падащия самолет често се свързва с его-илюзиите, които изискват жертва, за да се роди истинското смирение. Може да възникнат нови етични въпроси, дилеми, свързани с изкуствен интелект, комуникации, образование, журналистика. Много е важно по време на това новолуние да изоставим умствените конструкции, които ни държат в тревожност, да се върнем към по-елементарното в нашия живот, към нашето дишане, да усетим дишането си, към нашия глас, към истинския разговор, към тишината, да не се страхуваме да паднем. Понякога именно там, в нашето падане, ние намираме посоката си. Може да се очакват конфликти, в които да не търсим самата истина, а победата на всяка цена. Много хора ще спорят, ще защитават своето, ще се опитват да надхитрят другия. Това ще бъде тенденция, но всъщност ще спорят със самите себе си тези хора. Истината няма нужда да бъде доказвана, тя се усеща така или иначе. Тези дни новолунието ще видим ясно как интелектът може да стане един капан за нас, когато се опитваме да контролираме онова, което не разбираме. Като любовта, например, инстинкта, страха. Много хора ще се сблъскат с усещането, че имат твърде много възможности, но не знаят коя да изберат. И тук точно е дилемата към паниката, към бърнаута, когато имаме прекалено много и сме разпиляни в хаоса и не знаем кое да изберем. Дарбите могат да станат бреме при някои, ако не са осъзнати. И тук е време да си зададем въпроса къде влагаме таланта си, дали го влагаме за нас самите да си донесем удовлетворение или за света, за това, което другите очакват около нас. Някои хора ще се почувстват претоварени от своите или от чуждите очаквания. И това всъщност до някъде е добре. Потискането ще извади на повърхността скритата ни гениалност. Който умее да слуша сърцето си, ще намери формата, в която да изрази дарбата си така, че да се освободи и себе си и другите. Това новолуние ще ни върне към люлеещата се радост на детството. Там, където сме се чувствали безвремеви, безконтролни, но и истински живи. Някои ще си спомнят мечта, която са оставили забравени в годините. Други ще усетят липсата на игра, на лекота. Сега ще е момента да се върнем към онази люлка, но с мъдрост вече на възрастния в нас. И същевременно с това със смелостта на детето. И ако не сме играли отдавна с тази лекота, животът тук ще ни потикне.
Сценарии ще се развиват така, че няма да имаме избор. Или ще се пуснем в движението, в потока, или ще останем блокирани. Може да се очакват внезапни обрати в медиите, в обществото, дори в нашите лични разговори. Ще се каже нещо мъничко някъде, което ще отключи една огромна лавина в живота ни. Истината ще се разкрива на вълни, а скритите мотиви ще изплуват на повърхността. Много хора ще изпитат нужда да променят курса, плановете си, дори основните си убеждения. Това ще е особено видимо в сферата на образованието, пътуванията, създаването на някакъв вид съдържание. При всеки различно. Най-добрият начин да преминем през това новолуние е да спрем да търсим отговорите отвън нас. Когато всичко наоколо се колебае, се появява нуждата да следваме нашия вътрешен глас, дори да звучи съвсем тихичко той. Някои от нас ще бъдат принудени да избират между сигурност и свобода, между това да бъдат удобни и това да бъдат автентични. Не всички полети трябва да стигнат до дестинация. Някои се случват, за да ни накарат да погледнем как сме построили нашата карта на своето пътуване. Това новолуние няма да е падение, то ще е един рестарт. И, скъпи приятели, нека се осмелим да започнем от нулата. Не с страх, а с вяра, че новият ни полет ще бъде изграден върху истина, върху простотата и смисъла в нашия живот. Нека да продължим и да се фокусираме върху Луната в новолунието на 25 юни, като я разгледаме пред призмата на ведическата астрология по Лахири в накшатрата Ардра. Първа пада в близост до Раху под управлението на Рудра и с мотивацията Кама. Кама – желание. Когато Луната влиза в тази накшатра, Ардра, особено в първа пада под управлението на Раху, емоциите не просто се преживяват, те се изиграват. И това новолуние ще донесе една вулканична интензивност, маскирана като лекота за много от нас. Ардра, това е сълзата на Божествения разрушител. Тя е накшатрата на Рудра. Това е дивият аспект на Шива. Шива е богът, който разрушава, за да пречисти. В този магичен момент небето не плачи, за да страда, то ще плачи, за да освободи. Този момент ще е като дъжд след суша. Силен, разтърсващ, но и много лечебен. Така ще се усети и за всички нас, за повечето от нас. Много хора ще се почувстват така, сякаш държат емоции, които повече не могат да бъдат сдържани. И под повърхността на усмивките ще клокочат много гняв, много болка, много несподелена истина. Раху – майсторът на илюзиите и интензивните желания. И Луната, тук в тази зона на Раху, може да я разгледаме като сянката, която не познава граници. Това означава, че нашите желания ще се усилят до крайност. Тоест, при някой може да се прояви много силно желание за контрол, за разбиране, за близост, за значимост. Хората ще бъдат обзети от усещането, че трябва да направят нещо сега или ще загубят всичко. Между другото, това аз силно вече го усещам в моята призма, моя живот, но това е една друга тема. Но, скъпи приятели, тук е и клопката, защото това е тест. Реалността, която виждаме, може да е илюзорна, водена от наши минали наранявания или някакви такива натрапчиви фантазии, които може да сме имали. Важно е да се спре този момент, да се поеме дъх, да се види какво е истинско. Изключителна сила има тази накшатра Ардра на разрушителност. Изключителна сила. Така че наистина в живота на много хора може да се наблюдават разрушителни събития и то съвсем внезапни. Но тя не просто е разрушителна. Тя желае. Именно това желание, кама, е движещата сила на пречистването тук.
Кама тук не е просто едно влечение. Тя е желание за живот, за промяна, за трансформация. Това новолуние може да запали огъня у нези хора, които са стояли прекалено дълго в страх. То може да ги тласне да се разделят, да признаят чувства, да разрушат дадена фасада или да потърсят помощ. Именно това разрушение ще бъде форма на любов към себе си. Много разговори, които са се отлагали с месеци и с години, ще се случат тук по това новолуние буквално за час. Истини ще излязат наяве и това може да доведе до освобождаване или разрив. Стари травми може да изплуват. Може да бъде чрез сън, чрез спомен или преживяване. Сякаш тук Рудра ни връща в момент, в който сме забравили. Ние си мислим, че сме забравили, но душата ни не е. Това ще е време за много силно емоционално изцеление чрез осъзнаване. Много силна нужда може да има при някой от нас от смяна на работа, смяна на роля въобще в живота, каквато и да било тя, смяна на начин на живот. Това ще е момент, в който много хора ще си кажат буквално, ами не мога повече така. И вместо да паднат, те ще се събудят, ще променят курса. Много болезнени сънища или пророчески видения може да има при някои. Ардра дава визия отвъд логиката, т.е. чрез символи, сънища или някакви такива парадоксални знаци, така че слушавайте се в необяснимото. Може да има физическо прочистване при някой, детокс, разпад някакъв на нещо, изтощение. Тялото също ще ни говори по времето покрай дните на новолунието. Възможни са рязка нужда от почивка. При някой може да се наблюдава плач без причина или пък силна умора при други. Това е знак, че нашата стара енергия излиза по някакъв начин от нас. Така че позволете си да плачете. Сълзите тук няма да са слабост, те ще бъдат лекарство. Запишете си какво желаете, но се откажете да го контролирате. Желанието е път. Всяко едно наше желание е път. То не е команда, за да стане веднага. Нали? Искам да бъда с дълга коса и хоп, косата расте. Не, желанието е път. Избягвайте емоционални изригвания, когато така сме в сянката на страха. Говорете, когато сте в светлината на сърцето си. Не избухвайте, не бъдете подвластни на емоциите. Прикарвайте, много благоприятно ще е времето около новолунието да бъде прикарано около вода или с вода. Може повече банята, душ, например, някой повече да си взимаме. Или пък до река, море. Водата лекува в тази накшатра. Не случайно съм сложила на екраните тази картина. Извикайте, изпейте, напишете, изразете вътрешния хаос. Той така ще се подреди. Това новолуние не идва за да ни накаже, то идва за да ни освободи от всички лъжи, които са в нашия живот, които сме казвали дори и на себе си. И когато вятърът на Рудра премине, ще остане само яснотата. Въздух, спокоен, пространство за нов живот. Има нещо в това новолуние, което ще ни накара да се вгледаме в себе си, но не само на повърхността, не с ума, а буквално с кръвта и с костите ни. Може да станем свидетели на противоречията вътре в нас самите. И тук вече няма къде да се скрием от нас самите. Едно аз, нашето аз, иска да поеме контрол. Друго пък да се предаде. И тези противоречия ще са много силни по време на това новолуние. Може да се изострят стари конфликти, както вътрешни, така и външни. Онзи глас в главата ни, който винаги поставя под съмнение истинските ни желания, сега ще вика по-силно от всякога. Но за пръв път ще имаме сили да му отвърнем. Това ще е период, в който подсъзнанието се надига като една приливна вълна. Може да сънуваме странни неща, да имаме спомени повече от всякога, които дори да не са наши, т.е. да са от минали животи.
Може да се събудим с усещането, че сме разбрали нещо голямо, без дори думи. Интуицията ще работи абсолютно на пълни обороти покрай това новолуние. Особено при жените, но и мъжете ще почувстват това натрапчиво чувство, че нещо трябва да се случи, така че не го игнорирайте. Ще излязат наяви стари схеми на обичане, особено тези, при които сме жертвали по някакъв начин себе си, само и само да бъдем приети някъде. Много хора ще преживеят любовна треска. Изведнъж ще осъзнаят кой или какво е било токсично за тях. Или кой всъщност пък значи всичко за тях. Също така, нашите физически тела също ще говорят. Ще се отключат теми като, например, защо не се грижа за себе си, или къде прикалявам, или от какво се лишавам, за да се харесам. Това ще е силно лечебен момент за тялото и за начина, по който ние се възприемаме. Темите за парите и стабилността тук също ще са на дневен ред. Това новолуние ще събуди много силни финансови страхове у много хора. Но не за да ни накаже, а за да ни освободи от навици, които вече не са някакси устойчиви във времето. Може да има неочаквани обрати, отлагани плащания, новини, свързани с работа, например, при някои хора. Но, скъпи приятели, това не е краят. Това е знак да се откажем от погрешната посока и да отворим вратата за една по-голяма, по-чиста възможност пред нас. Събудена ще бъде и детската ни част. Мисля, че преди малко във видеото говорих, докато обяснявах по западната астрология. Тоест, онази част от нас, която иска да играе, да вярва, да създава. Много хора ще усетят този порив да се върнат към творчеството, да рисуват, да пеят, да пишат или просто да играят с децата си. Много семейни теми ще изплуват на дневен ред, особено отношения с родители, бащи, баби и дядовци, майки, разбира се. Ще усетим, че някои вътрешни рани всъщност са наследствени и сега сме готови да ги разберем и да ги променим. Това новолуние е като една мъглива зора. Няма да виждаме ясно, но ще знаем, че нещо предстои, то ще го усещаме. Много хора ще започнат нещо ново. Дали ще бъде проект, идея, връзка, но в зародиш, почти невидимо за другите хора около тях. Така че дайте си време. Не бързайте да обяснявате. Просто посявайте. Това, което се роди сега, ще даде плод по-късно през годината. Това ще е време на едно вътрешно земетресение, но и на мистично пробуждане. Нищо старо не може да остане скрито в този момент, но и нищо истинско не може да бъде унищожено. Тъй като не знам дали ще ми остане време да направя времеви раздели, моля някой от вас, ако желаят, разбира се, и имат времето, да ми помогнат с това, защото наистина съм много натоварена. Сега ще кажа за всеки знак по маничко. Започваме с знак Овен, асцендент, луна и също така зодия. Скъпи овни, очаквайте подем в личната ви стабилност, но и много дълбоко преосмисляне на семейната роля или вашата вътрешна сигурност. Възможно е да се появи нужда от разчистване на някакви стари емоционални натрупвания. При много от овните може да има промени в дома или отношенията с близки, пък ще ви подтикнат към създаване на една нова основа. Телци, винаги слушайте и трите си знака – асцендент, зодия и луна. Всичките са важни. Телци, силата ви в този момент ще е в думите. Много разговори, съобщения или писма могат да се окажат за вас наистина съдбовни. Пътувания, било то кратки или символични, може да отключат много прозрения за вас. Възможно е да срещнете човек, който ще промени начина, по който гледате вие на бъдещето си. Мили близнаци, асцендент, зодия, луна.
За вас ще има нови идеи за печелене на пари или осъзнаване на стойността на личните ви дарби ще изплуват през този период. Може някой от вас да реши, че е време да инвестира повече в себе си или да преосмисли какво означава изобилие. При други стара емоционална рана може да се активира, за да се излекува абсолютно напълно в този период. Скъпи раци, асцендент, луна и зодия. Вие сте в центъра на събитията тук. Започва за вас един нов личен цикъл, но така не без сериозно емоционално предизвикателство. Може да се наложи да се изправите пред своята сянка, пред своя страх, тъга, самота и точно там ще откриете своята истинска сила. Има нещо съдбовно в това ново начало за вас. Скъпи лъвове, асцендент, зодия, луна. Това ще бъде период на вътрешна работа, тишина, изолация. Става ясно кои страхове ви спъват, особено свързани с контрол или загуба. Възможно е осъзнаване за скрити намерения на хора от вашето минало. Но най-големия дар ще дойде чрез прошка тук по това новолуние. Прошката може да бъде към себе си или към някой друг. Скъпи деви, луна, зодия, асцендент. Вашата визия за бъдещето може би вече е в процес на така да претърпява една сериозна трансформация. Може да срещнете нови хора или общности, с които да почувствате една дълбока връзка. Очаквайте вдъхновяваща идея, която ще ви отведе в нова посока. Стари приятелства може да се активират с изключително нов смисъл и перспектива. Скъпи везни, асцендент, зодия, луна. Темата за репутация, позиция или посока в живота ще излезе на преден план по това новолуние. Възможно е внезапно вдъхновение за промяна на кариера, но ще трябва да се освободите от очакванията на другите. Това е много важно. Не се плашете от нестандартните избори. Те ще ви донесат сила. Скорпиони, асцендент, зодия, луна. При вас ще има много дълбоко духовно или философско осъзнаване. То е на път към вас. Може да има неочаквано пътуване или контакт с чужда култура. Може да отключи наистина много ключов процес това нещо. Много скорпиони ще преосмислят в какво вярват и това ще им даде едно ново усещане за свобода и мисия в тяхния живот. Скъпи стрелци, асцендент, зодия, луна. Старата болка или зависимост, скрита в дълбоките води на душата ви, ще се покаже на светло. Възможно е партньорство да се задълбочи или да се трансформира и с основи. Става дума за емоционална истина, която вече не може да бъде игнорирана по никакъв начин. Скъпи кози-рози, тук при вас е сериозен фокус върху взаимоотношенията. Ще почувствате ясно къде има неравновесие. Наистина може да се появи една възможност за дълбока близост, но само ако си позволите на другия на другия да ви види вас самите без маска. Възможно е и освобождаване от токсична връзка. Истината ще се покаже така или иначе. Някои от кози-розите може да се влюбят съвсем внезапно и неочаквано. Скъпи водолеи, асцендент, зодия, луна. Здравето, рутината и работната среда тук при вас са на фокус. Събитията могат да ви покажат колко много вашите мисли влияят на вашето тяло. Възможно е вдъхновение да имате вдъхновение да започнете някакъв нов навик във вашето ежедневие, който ще промени коренно пък вашия живот. Или тотално преобразяване на вашето ежедневие, на вашата рутина. Тук връзката с животните или природата за вас е много важна, защото тя ще донесе изцеление. Изцеление, разбира се, може и душевно спокойствие повече да получите. Скъпи риби, асцендент, луна, зодия. Сърцето ви иска да изрази нещо ново. Тук изкуство, любов или дете може да изиграе ключова роля. Ще се наложи да се доверите на интуицията си, дори когато логиката казва обратното. Понякога, скъпи риби, хаосът ражда красота. И сега е такъв момент точно за вас. Пожелавам ви прекрасно сбъдващо новолуние за всички.